Много потално наказателно поле Урса, да. И какъв пропуск в тази 6-та минута футболиста на Гени Владай. Съвсем скоро те можеха да открият резултата тук. Мартин Геров, номер 27. Не успя да порази вратата. Сега добра възможност от на Гранит, дали това ще е гол. Удар и да! 1-0 за състава на Гранит Владая. В тази 21-а минута гол майстор. Мога да видя. Номер 65. От състава на Гранит, който... Хубаво сега Марио Димитров. Центриране към Кристиан Петров. Удар с глава и 1-1. 1-1 Кристиан Петров бележи след не толкова и добра намеса на вратаря на Гранит Владислави. Манолов в негове. Митев, добре отталяло. Центриране към Петров. Сам е Марио Димитров. Дали ще успее да отправи удар? Ето го и него, спасяване на вратаря Манолов, но не. 2-1 Калян Стефанов, минутата е 400. 40-та минута Калян Стефанов прави обрата пълен за ЦСКА 1948 през първото по време. Сега удар и 3-1. Марио Димитров бележи трети гол за ЦСКА. Тази 66-та минута. Марио Митров прави резултата 3-1. Удар и 4-1. Страхотен гол на Димитър Иванов за 4-1 в тази 71-а минута.